Dogecoin – забавната криптовалута, която стартира като шега, но сега движи милиони долари по световните борси. Но какво поддържа цената и къде може да търгувате най-изгодно? Dogecoin има покачване от над 860 000%. Това означава, че хората, които са заложили на DOGE на време, буквално са променили живота си. Как да уловите следващото движение? И не забравяйте, всяко споменаване от личности като Илон Мъск може да покачи Dogecoin буквално за минути. Бъдете винаги на щрек към пазарните сигнали. Вижте този реален резултат. 1500 USD печалба и 58% възвръщаемост от търговия с DOGE на Binance. Стратегията – добър тайминг и използване на професионалната търговска платформа. Още един пример: $700 печалба и 77% ROI отново на Binance. Възможностите се пред вас, стига да търгувате умно и с премерен риск. Започнете и вие в Binance, най-голямата и сигурна криптоборса. Регистрирайте се от линка в описанието, следете цената на Dogecoin и използвайте професионалните инструменти за печеливша търговия. Успех!